Основни правила за работа в часовете по технологии и предприемачество. Започвайте работа само с разрешение на учителя. Поддържайте добре подредено работното си място. Внимателно изпълнявайте указанията на учителя. Не използвайте инструменти, които не познавате. Внимавайте с разлети на пода течности и дребни предмети. Те могат да причинят подхлъзване и падане. Внимателно използвайте инструменти и предмети с остри и режещи части. Не ги насочвайте към другите ученици. Пазете очите си от остри предмети, лепила, течности. Не тичайте, когато носите остри и опасни предмети. При работа с хранителни продукти винаги проверявайте срока на годност, външния вид, мирис, цвят. Спазвайте добра хигиена. Почиствайте внимателно работното си място, след като приключите работа. Изхвърляйте отпадъците на определените за това места.